Здравейте, аз съм Мартин от Амаре кафе и днес ще ви покажем как да приготвите Амаре кафе на така наречената кубинска кафеварка. И така, започваме като отваряме пакета, изрязваме в горната част. И ще ползваме Амаре кафе Алба, което идва в смляно, в опаковка за смляно кафе, фолирано. Започваме като сипваме необходимото количество вода в кафеварката. Пълнем максимум до достигане на клапата, която е за освобождаване на налягането в случай на прегряване. След това слагаме филтъра и го пълним с кафе от любимото ни кафе Амаре кафе Алба. Около 2 супени лъжици, даже малко повече събрахме. Така, това е хубаво да го правите над мивката, за да не пилеете по готварската си печка. След това се заравнява внимателно с лъжицата, без да се притиска прекалено силно. Може още малко да поеме. Чудесно. Почистваме ръбчетата и затваряме кафеварката. Поставяме кафеварката в центъра на котлона и включваме котлона близо до максималната си стойност, за да заври по-бързо водата. И това, което остава да направим, е да изчакаме, говорейки си приятни неща, докато чакаме. И 10 минути по-късно кафето е готово и може да го пробваме. Хубаво плътно кафе, богат аромат. Внимаваме да не се изгорим докато го опитваме. Приятен вкус на ядки. Леко бразилски орех. За оптимална консумация бих изчакал още малко да изстине, тъй като в момента е доста опасно да не си изгори вкусовите рецептори човек. Това е от нас. За хубаво силно кафе препоръчваме да се напълни хубаво цедката и да се натисне отгоре. Това е от мен Мартин и Амаре кафе. За Амаре кафе Алба кликнете тук, коментирайте и посетете сайта ни, за да получите повече информация за нашите продукти и да видите други клипове. Довиждане!